Става. Пази се. С Рандъл. С Маркъс Морис, бивши са отборници, двамата в отбора на Никс. Рандъл направи дабл-дабл от 28 точки. През Батум и Морис, много лесен пробив в последната част. Сърбия да намери все още своя ритъм. 0 от 9 от игра, но пък с... пропусна. Сега отново Месман е намерена. Линския с движение на кофта. Скри топката на цялата сръбска обрана. Гавискон образува защитна бариера, като успокоява стомашните киселини за 3 минути и предотвратява рефлукса до 4 часа. Лекарство. Възраст. Следващия път сме вкъщи. Ти пък кой си? Ченге, детската градина. Събота, 20:30. Да си татко, не значи... Време беше да донесете добри новини. Напоследък беше... Не се съмнявах. Да, точно. Здравейте! Как мина с борда? Не е много добре. Изгониха ме. Много съжалявам. Не е проблем. Все пак ще изпълним плана. Саймън и Прия се връщат в Париж. Джа Морент загуби топката. 4 на 1 в транзиция. Коби Лайт към Лавин. Следващия матч на Булс е домакинство на Атланта. Ако Чикаго спечели днес... Тоест на запазване на аванса на почивка. Сам Стъпс извърши нарушение. Това не трябваше да го прави, тъй като имаше съотборник до себе си, който евентуално да спре Колмънт, който се бе впуснал по левия фланг. Отново обаче ми се струва, че атаката е мидъл сброй. Пристигна в Тулуза като футболист, който играеше във второто ниво на Нидерландия. И ето, че сега е даден на сигнала тази смяна да бъде извършена. Да, похвал беше достатъчно далеч. Дистанция беше 6 от 8, наистина. Впечатляващо представяне на Дерик Уайт. Това вече са организацията на Селтик за най-много победи, когато тимът е изправен пред елиминация, четвърта такава победа. Аз сега да чувам Джейлън Браун. Днес изглеждахте абсолютно концентрирани и трудни за побеждаване. Да, имахме страхотен интензитет в защита и играхме добър баскетбол. Изглеждаше. Получихме гол, което беше добре. Също така малко да се прием, но като ритъм, като динамика стана една добра промирка. На Уелтън направи резултат 2-0, но след появата през втората част на някои от юношите, които
Джейми Рид да намери топката. Може би в момента Лети изнасянето и в по-предни позиции от играчи на Марсилия и нарушение. Или на когото и да било от другите футболисти на Марсилия. Картон нататък в матча, но от друга страна видяхте колко изнервен. Много работа очевидно е необходима в поглед сега директно от автомобила на съвсем не е много напред и пред Хамилтън, който във втора бърза обиколка с твърдите гуми, вече е по-бърз и от Сайнц и Верстапен. Имаме един, ще изчака да свърши церемонията. Има ли друг? Върви по брега. Минаваш паметника, църквата е отляво. Как се казва древосекът? Я каза кафе ли? Събрахме се. Не знам, сигурно имате планове за вечеря. Не, нямаме планове. Замества Дуда, който е на репетиция, но проблемът е... Нищо, покани го все едно.